Сега към един репортаж на 11 и 12 октомври в София и на 14 пак този месец в Бургас ще се проведе изложение за образование, на което ще бъдат представени университети от различни европейски страни. Учебната година е вече в разгара си и сега е един подходящ момент, в който бъдещите кандидат-студенти могат да обърнат внимание на различните възможности, които им предлагат едни от най-престижните задгранични висши учебни заведения. Акцент тази година са и университетите, които предлагат безплатно образование за българите в цяла Шотландия. Те ще бъдат представени на изложението от Асоциация за образование в Шотландия, на което ще има възможност за лични срещи с българските кандидат-студенти и ще бъдат представени някои от висшите учебни заведения там, един от които е Единбургският университет. На предстоящото изложение посетителите ще могат да се запознаят с учебните програми и условията за прием в различните страни. На изложението ще бъдат представени 18 университета, предимно от Великобритания, а също така от Швейцария, Дания и Холандия, както и 6 пансионатни училища от Великобритания и Швейцария. За да направи подбор и интервюира българските кандидат-студенти на изложението, ще присъства академичният директор на Лансинг Колидж в Югоизточна Англия. Учениците, които искат да продължат образованието си в чужбина, трябва да отговарят на някои критерии и изисквания, като добър успех и владеене на английски език. Естествено, за кандидатстване в чужбина могат да мислят български кандидат-студенти, които имат висок успех. Под висок успех разбирам успех над 5. За да могат да попаднат в действително престижни университети. Изискванията са диплома за завършено средно образование и сертификат за владеене на английски език, IELTS, TOEFL или изпитите Cambridge на високо ниво Cambridge Advanced или Proficiency. Освен с програмата на висшите учебни заведения, посетителите ще успеят да се запознаят с базата, която предлагат университетите. Побързайте да се срещнете с различните реномирани европейски университети и да направите най-подходящите решения за предстоящите кандидат-студентски изпити.